Какво свършихте и какво не успяхте? Винаги има нещо недовършено по принцип, но като цяло съм доволен. Все пак добри условия, изключвам матчи с Куш, където не може да се проведе. Иначе това, което общо взето така планувахте, се свърши като работа. В три мача само два гола вкарахте, имате проблеми с контузини в защита, но май проблемите са в атака. Твърде рано да се говори къде имаме проблеми. По принцип, като цяло, така имаме слабости, някои неща, които сега няма да ги споделя. Надявам се да ги коригираме по-бързо, за да може да изглеждаме още по-добре. Кондиционно как сте? Мисля, че добре. Довърши ли окончателно селекцията? Говорим ли все още може да вземете нови играчи? По принцип, има един израз, никога не казва и никога, но на този етап мисля, че това ще бъде отбора, така, който през пролетта, надявам се така да изглежда добре. Нямаме време за нови състезатели, плюс това не мисля, че вече е удачно, тъй като времето ни пришпорва и няма и за кога така, и няма да има време и да се адаптира. Споменавате ли все по-често думата Лацио? Започнахме постепенно да си говорим за Лацио. Нормално е. Аз самия ходих да ги наблюдавам матча с Ювентус. Просто съвсем начални такива, как да ви кажа, подхвърляния им дадах за Лацио. Вече в Испания там ще ги гледаме по-обстойно, доста мачове имаме. И вече така ще почнем да се готвим и за тях говоря, защото се готвим и за българското първенство. Не, съмнявам се. Той все още е индивидуално, но така се готви. Не мисля, че скоро време ще почне да се готви с отбора. Най-вероятно, така, може би средата на март, така ще бъде готов. Повече плюсове или повече минуси виждате в подготовката на отбора и въобще в състоянието на отбора преди мачовете с Лацио и на фона това, което предстои? По-скоро е някакво равновесие за мене. Така, имаше и хубави неща в трите двубоя, имаше и слабости и в трите двубоя говоря. Така, нормално е, за този етап на подготовката е нормално, тъй като все пак и физическите усилия, които хвърлят в тренировките, хич са малко. Личи си, че така са по-тежки. Тези мачове, които ни предстоят в Испания, вече така ще има освежаване и повече ще наблегнем така на игровите форми, които така, надявам се, така да ни дадат една добра оптимална форма за началото на първенството. Колко сериозно ще бъде изоставането в чисто игрови план спрямо Лацио на фона на това, че италианците вече играят? Както и да си говорим, сигурно ще има някакво изоставане. Едно да играеш постоянно мачове в първенство, едно да се готвиш подготовка, защото все пак подготовката, самата дума подготовка, значи си се готвиш за нещо. Докато там е основен период и постоянно играят мачове, които имат съвсем различен характер от един подготвителен, контролен мач, както е при нас. И нормално е, сигурно, че ще бъдат в някакво по-добро игрово състояние, но ние се готвим така съвсем сериозно за този двубой. Как се включи новия холандски футболист? Харесвате го? Лумо, той за да е тук, аз съм го харесал, за да е тук първото нещо. Трябва му време да се адаптира. Общо взето, даже за мен е по-бързо така се интегрира в отбора, отколкото очаквам. Не забравяме, че все пак той е на 18 години, малък е. Но така, отбора го прие, което е много хубаво, много бързо го прие. И надявам се така да ни помогне през пролетта като цяло. Каква е истината за трансфера на Венци Христов? Имаше ли оферта от Лудогорец? Той ли ви отказа? Да ви кажа честно, малко така загубих представа какво се пише в България, тъй като не ми оставаше време така да погледна. Венци Христов, да, имахме някакъв интерес към него и то беше в един момент, когато имаше усилен интерес към Безик. И така създаваше се една ситуация, че може да се продаде Безик и ми трябваше централен нападател. В резултат на това, че Мишел Платини е контузен и оставах само с Кишеда. И тогава имахме някакъв интерес към него. Не се получиха нещата. Хубавото, че и Безик си е тук. Все още си имам двама нападатели здрави, които се надявам да развиват това, което имат като качество и да водят отпред отбора, за да може така наистина тези ситуации, които ги създаваме като голови, така да могат и да се реализират, тъй като на този етап виждам, че това така ни куца в играта. Кондиционен тренер ще дойде ли скоро?
най-вероятно, но не искам се още да говоря. Значи, по принцип, още от октомври месец със собственика обсъждахме. Така няколко CV-та разгледах на чужди специалисти кондиционни говоря. Спряхме се на даден кондиционен треньор. Надявам се тези дни да подпише договор и така в Испания да, да дойде при нас. А чужденец ли ще бъдеш? Да. А положението с Безе какво е? Ще бъде ли продаван? Не, на този етап ще остава в отбор.